Господин Вълков, господин Николаев, Ванка. Ето, системката заработи. Значи, сложихме нагревателчетата в една непотребна микровълнова фурничка. Ето ги тук, които в момента работят и нагряват и начиния като обект на нагряване и се захранват през трифазно solid state реле, така като датчика е ето този датчик. Това е инфрачервен датчик, преобразовател, трансмитер, който преобразува температурата в сигнал стандартен 420 и 420 се подава към пит контролера. Тук има едно захранващо блокче, с което осигуряваме захранването на трансмитера за температура. И какво се получава след необходимата процедура по така наречения аутотюнинг? Регулатора си влиза в стандартен режим. Долу 100 градуса сме задали като примерна температура, горе 100 градуса сме постигнали. 100 градуса са на повърхността на чинията. Така. Тук се вижда, че от тази скала, този бар граф, означава, че в момента импулсите са така подредени, че запълването някъде е между 10 и 20%, т.е. за да се поддържа тази температура, специално 100 градуса, е необходимо да се ползва 10-15% от инсталираната мощност, т.е. от мощността на трите нагревателя. Някъде около 2 кВт, 10-15% е някъде около съответно 250 вата. Ето сега в момента има леко разколебаване 1 градус и след малко ще намали подаваната мощност и след малко ще се установи отново на 100 градуса.